Един час в интернет или един час в библиотеката? Зависи какво ти трябва. Нещо, в което мрежата е незаменима. Мрежата е незаменима в бързата информация. Какви са хората, които не могат да живеят без интернет? Олигофрени. Как ще обясниш на човек, който е бил на 20 години на самотен остров, какво е интернет? Те трябва първо много неща други да му се обяснят, за да стигне до интернет. Просто... Кое е откритието, което ще измести мрежата? Не мога да кажа, не съм толкова напредничев в виждането. Ала или Give me 5, как общуваш? Give me 5. Не, с това нещо не общувам. Give me 5. В това в Чернобил се викат Give me 7 или Give me 6. И оттам идва секс, Give me 6. Да. Телевизор или компютър би изхвърлил? По някои двете искам да ги изхвърля. Просто по-близо до природата, наистина. С годините това нещо все повече влече. А какъв би бил светът без интернет? Какъвто беше преди него. Какво количество интернет е вредно за здравето? Това, което е в повече, защото навика е по-силен и от любовта, и от омразата. Затова трябва да се пази човек от навика. Към кого задаваше въпросите си преди да откриеш Google? Към Чичко Кузов. Не, към въпросите, между другото, това е единственото хубаво нещо, наистина, което бързата информация получава на бърз отговор върху това, което искаш. Това е хубаво. А кое е най-важното нещо, което си научил от интернет? Най-важното не. Най-важното съм го научил от живота и от опита, но в интернет други неща уча. Всичко ли е възможно в мрежата? Не е възможно. Там не се пипа, там се гледа, но не се пипа. Колко струва целият интернет? Целият интернет колко струва? Колкото мога да го платиш, в смисъл, ако мога да го купиш, ще интересува. Мен не ме интересува, затова не мога да го купя и не ме интересува. Пиратството в интернет. Полза или вреда? Вреда, разбира се. Концерт по интернет или по радиото? Зависи от радиото. Наживо най-добре. Да очакваме ли новия албум българно по интернет? То сигурно го има. То е качено, не може да не е качено. Гадове колкото искаш. Разчитате ли на отзивите в нета? Да ти кажа мнение. Моето лично мнение е, че в нета повече пишат хора. Само чатът и дават мнение хора, които в реалния живот първо никой не иска да ги слуша, второ никой не го интересува тяхното мнение и трето, това повече са доста озлобени хора, което ми прави впечатление. Това ли е първото нещо, което се сещаш, когато чуеш интернет? Кое е първото нещо, ли? Когато чуя интернет? Не, нищо конкретно. Интернет, просто информация. Това е. Бърз достъп. Най-яркото ти преживяване в интернет? Преживяване в интернета няма. За мен няма преживяване. Аз си казвам, там е ровене, търсене. Това е. Иначе преживяването е тук, навън, сега. Това е разликата между интернет. Въпрос, който не ти зададох, искаш да отговориш? Не обичам да отговарям на въпроси, които не са ми зададени.